Мухъл в матрака случва се. Най-честата причина за това е влагата в помещението, особено в новото строителство, когато току-що са завършили ремонтните дейности. Много често се случва матрака да мухляса. Друга честа причина за появата на мухъл в матрака е когато матрака е поставен в легло тип каса, което няма отвори за вентилация. През нощта около половин литър влага отива в матрака от един човек. Тя трябва да може да се изпарява. Ако се задържи дълго време в матрака, е възможна появата на мухъл. Когато човек е предразположен към силно потене, тази влага също отива в матрака и също създава среда, в която да се образува мухъл. Решението е много просто. Като за начало не си оправите леглото веднага след ставане. Дайте шанс на матрака да се вентилира за кратко след ставане. Следете влажността в стаята и проветрявайте често. Задължително използвайте протектор за матрак. Това е водонепромокаем чаршаф с ласти, който не позволява влагата да отива към ядрото на матрака. Ако получавате тази информация твърде късно и вече матракът ви е мухлясал, имате два варианта. Установете къде е мухъла. Ако е в кълъфа, можете да го изперете и почистите с препарати. Ако обаче мухълът е в ядрото, ви съветвам да смените матрака. Ако все още нямате протектор за матрак, заповядайте във Вит борсата за матраци.